Здрасти, хора, днес ще ви покажа как да правите това. Готови ли сте? Да. Така, първо на една ръка правите така. Имам предвид така ли? Обръщате се завъртате се около ръката. После правите също, обаче с два скока. После пак също, обаче с двете крака заедно. С двата крака заедно. Така. Четвъртото нещо е, както направихте третото упражнение, което беше това, ще го направите даже и по-силно. И по-силно. Е така, по-силно. И по-силно. Докато успеете да направите това. Не това де. Така де. Докато успеете да направите това. Има капки. Какво е това? Не знам, някаква вода. От дъжда сигурно. Кога е валяло? Не знам. И правите и това. Ако се дръпнеш краката, ще успея. Защо? Откъде тече водата? Да знам аз. Таци! На батута се образува вода. На батута. Докъде? От кога е влагата?